Здравейте, аз съм Надя Тодорова и филма, който ще видите след малко, се казва 10 минути. 10 минути е един филм, в който общото става въпрос за надеждата и за това, което аз си представям, че е моето поколение, което според мен наполовина се делят на абсолютни циници, които не си позволяват да мечтаят, особено и другите проблеми, които са някакви жестоки мечтатели, които правят от мухата слон на обществото. И това е нашия екип, оператор Христин, звездите ни Даяна Хаджиева и Лучан Иванов. И надявам се, че ще ви хареса. Хрис, защо тук е, брат?